А сега в студиото влизат Антоанета Христова, която е политически психолог и социолога от Гала, Първан Симеонов. С тях ще коментираме една визита, за която много се говори през последните дни. Добро утро, добре дошли. Посещението на Бойко Борисов в Москва, срещата му с Путин, разговора му с Медведев. Всичко това беше на фокус през последните дни. Имаше обещания, извинения, имаше разминавания в информации, имаше упреци, имаше и аплодисменти, разбира се. Въпросът е след всичко, което се случи, всъщност ние отговорите на кои въпроси чакаме? На големите въпроси ли? Или на малките вече детайли, кое как ще се случва чисто технически, когато става дума за енергийните проекти? На големите въпроси чакаме отговорите. Малка беше конкретиката в тази среща. Тази среща падна до някъде жертва на свръхочакванията, които се създадоха около нея. Може би тук на вътрешната надпревара, президент, премиер. Три са изводите от тази среща. Според мен първият е хубав, разбира се, има такава среща. И на косъм, но някакси българската външна политика звучеше в един глас. Радев и Борисов, поне навън, на косъм, пак казвам, на косъм бяха да развалят всичко това с конкуренцията си, но звучаха в пакет и това е хубаво, имаше такава среща. България се възползва. Втори извод не е толкова хубав, нямаше конкретно с особено. Факт е това. И третия извод, не знам за добро или лошо, беше национална среща. Аз лично очаквах предвид специфичната ситуация Щатите, Европа, Европа, Русия, някакси човека, който домакинства европейския политически процес, Бойко Борисов, да дойде с някаква новина, такава леко европейска от Москва. По-скоро той се опита да дойде с български новини. Така че това са трите извода. Национално, не европейско, случва се, хубаво е, но те първа ще им конкретно става. Казвате. Госпожо Христова, съгласна ли сте с тези изводи? Въпросът е, кои са големите въпроси? Според мен, един от големите въпроси е, ние обръщаме ли се повече на изток? Един от големите въпроси е, има ли някакъв тип евроатлантически скептицизъм, който говори с все по-висок глас, включително през говорители като Веселин Марешки, например. Може би това са големите въпроси. Точно така. Аз се замислих върху въпроса ви, затова за малко така останах в мълчание, защото големия въпрос, който е вълнувал винаги, според мен, и българина, това е след 89-та година различните посоки на движение на политическите интереси, които са били винаги недостатъчно балансирани и достатъчно ярко изразени към двата полюса, или към Европейския съюз, или на изток. А това ми се струва, че никога не е било по сърце на българина, защото той винаги е знаел своята твърде междинна, твърде интересна, даже от географска гледна точка, твърде разпокъсана и вътрешно конфликтна история на развитието, а ако щете и психология на привързаността и към Европейския съюз, европейската култура и към източната култура, особено към Русия. Така че в момента, големия въпрос е, че като че ли тази среща направи първата крачка към едно очаквано балансиране, към едно очаквано желание да се даде послание, че имаме затопляне на отношенията на изток, които бяха тежко замразени, и поддържане и лидиране, ако щете, на процеси, които са свързани с Европейския съюз. Въпросът е, как би изглеждал този баланс? Защото от една страна, когато стане дума за флотилия в Черно море, на практика антируска идея, ние казваме не. Когато става дума за реакция по Скрипал и отзоваване на руски дипломати, ние заставаме някъде по средата. В същото време ние отиваме в Москва или в Сочи, предлагаме български поток, извиняваме се за Южен поток, искаме едната тръба да стига до нашия хъб тук. Въобще как изглежда този баланс в този контекст на сложни отношения и събития? И сега ще има и среща с китайска делегация. Тоест отварянето на изток продължава. Предполагам, че идеята на Борисов е, България се възползва от този момент, в който има доверието на своите западни партньори. Мисля, че това е несъмнено. И точно защото има доверието на своите западни партньори, България да си позволи малко по-свободна игра на изток, опитвайки се да капитализира своето местоположение, което предполага баланс. Нашето местоположение е такова, че и все си мислим, а ние тук сме на кръстопът, дайте да печелим от това, се го говорим.
Така си го представя Борисов. Вероятно той иска България да има привилегирования статут в Запада на комуникатор с Русия, както има привилегирования статут на комуникатор с Турция и така нататък. Това обаче от тази среща не го видяхме много. Видяхме по-скоро едно сдържано отношение от страна на руснаците. Сега ще видим те първа как ще продължи. Не беше ли затворена в нашите си идеи и намерения? Аец Белене, тръба от турски поток към нас? Не случайно, може би вие връщате разговора към вътрешните измерения, те са по-важни. Целият политически процес като че ли измести своята ос малко по-на изток. ГЕРБ се измести малко по-на изток. Помните ли, само преди година, година и нещо, те спечелиха изборите с западни послания. На финалната права те взеха едни гърди напред, точно защото казаха ние сме западните, пък Корнелия Нинова е източната. В момента те като че ли губят тази своя идентичност, струва ми се, ще загубят и избиратели тук, защото те с тия избиратели спечелиха. Въпреки, че имат може би един удобен паралел с президента Радев, нали така, който също въпроса, винаги е бил сочен за човек, въпроса, който държи на приятелство с изток. Да, ще се конкурират там и това се харесва на българите. Битката е за това, кой ще се представи като вестителя на Москва в България, това се харесва на българите, несъмнено. Друг е въпросът, че има много кандидати за този вот. Проруски в момента са всички партии в парламента, като се замислите, не проруска, а само извън парламентарната малка опозиция, която печели парадоксално предимство от това. Тъй, че тук ГЕРБ ще се конкурира много сериозно. Големия извод е, че разликите БСП ГЕРБ лекичко се размиват в този момент. Бяхме свикнали, нали, помните, управляващи опозиция бият се от сутрин до вечер. Е, сега спряха да се бият. Не се бият, това е новото. Бих могла. Не просто да допълня, имам доста нюанси различни от тази интерпретация, защото моето мнение е, че политиката на Борисов от край време се е характеризирала с прагматичност. Контекста на голямата политика, международната политика, в момента изцяло е обърната на изток. Проблемите са свързани с Русия, между Русия и Европейски съюз. Виждаме, че Меркел и Макрон в момента много сериозно поддържат добри отношения. И там се опитват да препозиционират и търговски, и политически интереси. От тази гледна точка присъствието на, т.е. привземането, изземването, опита да бъдеш, ако щеш, модератор. Модератор е прекалено голямо самочувствие да бъдеш такъв. Не бихме могли да бъдем чак модератори с Русия. Но да използваме положението си, историята, за да имаме дивиденд и той да бъде прагматичен дивиденд и да преведем този дивиденд и на европейците, и на българите, това е много сложна задача. Задачата е твърде сложна и защото процесът е много в началото. Не случайно вие казвате да, като че ли не бяха много детайлизирани и конкретни нещата. Но аз и въобще не мога и да си представя да очаквам на такава първа среща прекалено детализирани конкретните неща. Даже, ако мен ме питате, те минаха повече към детайли, отколкото имаш очакване. Аз даже не очаквах да се говори толкова конкретно за интересите ни в Белене, с Белене и с поток, газовия поток. От друга гледна точка, положението в България като следващи избори, които се очакват и които чукат на вратата следващата година, определено насочва партиите към търсене на така наречените меки избиратели. Твърдите избиратели ще избират много ясно и категорично десните, когато говоря за ГЕРБ, между реформаторски, Демократична България ли се вече се наричат, да, и ГЕРБ. И тогава, когато трябва да избират, определено категорично избиращия Демократична България, ако правим това сравнение, няма да му се харесва това стопляне на отношението с Русия. Господин Симеонов ще каже колко са меките избиратели, за да преценим дали ще е много тежка тази битка. Но за сметка други, които имат много други мотиви да изберат водещата, управляваща партия, защото знаем, че мотивите за избор са много и различни, могат наистина да одобрят този тип прагматична политика. Така че ми се струва, че в момента наистина се напипва възможно най-ефективното за близко и далечно, външно и вътрешно. Понеже говорите за прагматизъм, сега вие сте анализатор и вашата гледна точка е малко по-различна. Ще ви кажа аз, че през всички тези дни се питах, ние ще спечелим ли всъщност от всичко това? Ще спечелим ли, ако имам АЕЦ Белене? Ще спечелим ли от тази тръба, ако тръгне към нас? Пак
в сферата на прагматизма и съм сигурна, че голяма част от нашите зрители си задават точно този въпрос. Всъщност, добре ли е за нас? Ами виждате, че в момента се водят търговски войни вътре в самия западен свят. Между щатите и Европа става толкова напечено, че основните европейски държави явно си дават сметка, че ще трябва да се оправят все повече сами. Търговската война вече започна на практика. На този фон и България си дава сметка, че ще трябва да се оправя все повече сама. И от тази гледна точка хубаво е да не се караме с никого наоколо. Хубаво е да се възползваме от местоположението си. Тоест, в политически план, настроя ми се в дългосрочна перспектива и в икономически план, естествено, че България печели от кръстосването на проекти, интереси, енергетика, финансови потоци и така нататък. Това е нормално. От тук нататък почва разговора по детайлите. Той, разбира се, по-скоро на разговор на тема икономическа ефективност. Боя се обаче, че ние до чист такъв разговор трудно ще стигнем, защото темата е много замъглена от политика. Затова ще си позволя крайна абстрактност. Тя е замъглена или по същество тя не е толкова економическа или енергийна, колкото политическа? За това си позволявам крайна абстрактност, защото нямам претенцията, мога да вляза всички детайли. Абстрактно погледнато, България има полза от всичко това, което се случва. Няма никакво съмнение в това. Въпросът тук е дано Европейския съюз скоро намери някакъв адекватен цялостен отговор на това, което се случва. Защото България все пак е част от Европейския съюз и НАТО, на всичко отгоре председателства Съвета на Европейския съюз. Европейския съюз трябва да реагира като цяло на предизвикателства, които идват и от Съединените щати, и от Русия. Това е целта. А защото в момента аз виждам по-скоро егоизъм на големите държави в Европейския съюз до някъде и това ме притеснява. И това е по-същественото питане. Дали Европа ще успее да запази инстинкта си за самосъхранение? Добре, и последен въпрос отново на терена на вътрешната политика. Тези две посещения, едното в Сочи и другото в Москва, показаха ли нови пукнатини или пък направо пропасти в отношенията между институциите в България? Имам предвид конкретно между президента и премиера. Президента, който уж отиде за 24 май, пък говореше за енергетика. Премиера, който се окаче, не е информирал президента, че седмица по-късно също пътува за Москва. Още натрупаха се много. Показа, че наистина между двете институции съществува сериозно напрежение. И това сериозно напрежение, за съжаление, не е напълно овладяно от гледна точка на публичност. А очаквате ли да ескалира? Не зная. За това, защото виждам, че наистина имаме моменти, в които напрежението се изнася пред публика, което не е добра новина. Това показва, че не може да бъде контролирано. За това не мога да отговаря дали ще ескалира. Факт е, че президента и премиера свършиха една много добра работа. И че двете институции, така както посетиха чисто логистично страната, направиха възможно най-доброто. И ми се струва, че наистина съвместно те постигнаха резултат. Вътрешното послание обаче на напрежение много руши авторитета и постигнатото имиджово. Ако погледнем, ролята на президента беше точно тази, политически да отвори пътя. Ролята на премиера беше тази, оперативно да постави въпросите. Тогава, когато се опитваш на фона на такава успеваемост да очертаеш проблемната тема, а не се опитваш да балансираш двете страни на интереси и собствените си, да кажем, емоции, амбиции, неудовлетвореност, показва, че това е проблем и не знам утре как ще се развие. И едно изречение от Първан Симеонов за финал. Ще ескалира ли този проблем? Успяха ли те всъщност да се допълнят? Аз това разбрах от думите на Антоанета Христова. Напълно съм съгласен. Всъщност, строго погледнато, ако пак погледнем отгоре на нещата, точно каквото трябва да се случи. Единия политически проправи пътя, другия влезе в конкретност. Да, защо остана усещането за тотален разнобой? Ами защото тези хора ще се конкурират в следващите няколко години за първенстващо положение на политическия терен. Да не очакваме друго, казвате. Очевидно, да. Няма как да е друго. Отдавна сме го казали и това се случва. Добре. Благодаря много за този анализ.